Жоро, къде си и какво ще ни представиш тази сутрин? Добро утро, Ани, добро утро и от мен. България е на първо място по смърт на пътя в Европейския съюз. Това показват последните данни на Европейската комисия. Защо у нас жертвите при катастрофи, при тежки инциденти са повече, отколкото в останалите страни членки? И изоставаме ли в системите за превенция на пътно-транспортни произшествия, в мерките, които взимаме на пътя? Отговорите на тези въпроси ще търсим днес на твоя страна. Една от доказаните системи е така наречената бонус-малус. Тя се прилага в много европейски държави. При нея цената на задължителната застраховка гражданска отговорност се обвързва с броя на нарушенията, които правим на пътя, с тежките инциденти, както и с размера на щетимостта. Тоест, колкото повече нарушения на пътя правим, толкова по-скъпа ще бъде полицата. Целта е до края на годината системата да бъде приложена и у нас, като се обвържат данните на КАТ, гаранционния фонд и на застрахователите. Колко ще поскъпне застраховката, ще ви покажем след секунди. Първо обаче към черната статистика. По пътищата на Европа през миналата година са загинали 25 500 души. Според последните данни на Европейската комисия, България е на челно място в тази черна класация, тъй като загиналите у нас са 99 на 1 милион население. За да направим сравнение, в Румъния това число е близо 97 загинали на 1 милион население, а в Швеция три пъти по-малко, забележете, 27 души. Идеята обаче е системата бонус-малус да дисциплинира водачите, като плащат много по-висока полица. Според разчетите на застрахователите към този момент, при една средна цена от 170-200 лева, завишението при джигитите на пътя може да достигне от 20 до 500 процента. Тоест, те могат да плащат една цена до около 1000 лева. Колко ще достигне цената на застраховката и как ще се определя всъщност? Гледайте, а след това се връщаме тук и с началника на Националната пътна полиция. Гледайте. Тръгваме по пътищата на Европа. Спирка 1, Русе, България. Спирка 2, Париж, Франция. Близо 50 години тук всяко нарушение за двоана тласка цената на гражданската отговорност нагоре, а добрите шофьори получават бонус. Бонус-малус системата означава бонус или отстъпка от цената за добрите шофьори и малус, т.е. надбавка за тези шофьори, които предизвикват ПТП-та. В България цената на застраховката не зависи от това дали си добър или лош шофьор, а от кубатурата на двигателя, в кой град е регистриран автомобилът, както и от възрастта на водача и опита му зад вулана. За Даниел тази система не е справедлива, тъй като е принуден да плаща толкова, колкото и рисковите шофьори на пътя. Има хора, които спазват закона, но също така и правят по-малко нарушения и също така плащат същата цена като хора, които постоянно нарушават закона и постоянно правят катастрофи. Опасните шофьори струват и по-скъпо на застрахователите, тъй като за тях всяка нова щета е нов разход. От няколко години всяка компания сама определя колко по-скъпа да е полицата за рисковите водачи. Но неуспешно, защото всеки път, когато някой предизвика инцидент на пътя, започват измамите. Това, че няма единна система към настоящия момент, дава възможност на клиентите да правят това застрахователно номадство и да ходят от един застраховател в друг. Нелоялната практика показва, че има дори и търговци, които при продажбата на застраховката коригират една цифра от рамата или от ЕГН-ет. За да се сложи край на измамите до края на годината и у нас трябва да заработи единната система бонус-малус. Колкото повече нарушения, толкова по-скъпа полица. И не само. Ще отчита и определена категория нарушения на пътя, които обаче имат потенциал да предизвикат пътно-транспортно произшествие. За да няма разминавания, данните на застрахователите, КАТ и гаранционния фонд ще бъдат свързани. Така, при който и застраховател да отиде лошият шофьор, винаги ще получи по-скъпа застраховка – от 20 до 500%. По този начин, при средна цена на полицата у нас от 170 лева, при много нарушения може да достигне и 1000 лева. Опита показва, че около между 3 и 4% от застрахованите МПС-та годишно правят пътно-транспортно произшествие. На всеки лош водач се падат 25 добри водача. Това означава, че при всеки процент намаление на премията за добри шофьори трябва да има 20-25% завишение на премията за лошите шофьори. Крайната цел е скъпата гражданска отговорност да дисциплинира нарушителите и така инцидентите да намалеят. В града стават страшно много катастрофи. След въвеждането на системата, щетите във Франция са намалели с 20%. Въпреки че е всеки ден на пътя като таксиметров шофьор, Антуан Мартен обаче не вижда промяна.
Не мисля, че въвеждането на бонус-малус във Франция е намалило смъртните случаи по пътищата на страната. Смятам, че основна роля за намаляване броя на жертвите на пътя имат радарите. Ето тук имаме автоматичен радар. И от момента, в който тези устройства бяха поставени, се отчита наистина спад на смъртните случаи след катастрофи. Във Франция има интересно правило. Жените плащат по-ниски застраховки от мъжете, тъй като се приема, че дамите са по-внимателни на пътя. Наистина мисля, че бонус-малус няма отношение към броя на жертвите на пътя. Ако си агресивен и нетолерантен шофьор, това, че ще платиш по-скъпа застраховка заради нарушение, няма да те спре да бъдеш такъв. А за това, че нашите шофьори все повече карат по европейските пътища, застрахователите искат и европейски цени на полицата. Има случаи, в които дадени автомобили с българска регистрация въобще не пребивават на територията на Република България. На първо време прогнозите показват около между 10 и 20% корекция на цената, на средната цена в посока увеличение. Гледаме да си направим застраховка, да сме редовни шофьори. Всъщност получаваме едни разбити улици, едни високи цени на граждански отговорности, на застраховки, на винетки. Въпреки заканите на застрахователите, цената на полицата рядко тръгва нагоре, тъй като битката за всеки клиент между компаниите в бранша става все по-ожесточена. Как ще се бори черната статистика на пътя? Темата продължаваме с началника на Националната пътна полиция Бойко Рановски. Добро утро и на вас. Добро утро. Да кажем първо какво показват последните данни на МВР, какви са тежките инциденти през миналата година? През миналата година на територията на страната са станали 7404 тежки пътно-транспортни произшествия с 708 загинали и 9374 ранени граждани. Защо обаче страната ни все още води тази черна, тази лоша статистика? Мерките ли изоставаме в системите за превенция, ли изоставаме къде? За съжаление, по показателя загинали на 1 милион жители, за 2016 година сме на последно място с показател 99 на 1 милион. Пред нас е само Румъния. Пред нас е Румъния с 97, водещите държави са три пъти по-малко от показателите в България и Румъния. Всъщност бонус-малус системата и очаквате ли нейния превенционен ефект на пътя? Системата бонус-малус е полезна система, въведена е в много държави, така че тя оказва своето влияние върху поведението на водачите. Тя ще работи на принципа повече нарушения, по-скъпа гражданска отговорност. Знае ли се вече как точно ще се определя размера на полицата, от какви критерии? Системата ще черпи данни от регистрите на МВР за нарушенията, така че който прави повече нарушения, това ще се отрази на размера на полицата гражданска отговорност. Също така от системата на МВР за пътно-транспортните произшествия и от системата на гаранционния фонд за изплатените обезщетения за пътно-транспортни произшествия. Участието в пътно-транспортни произшествия и правенето на нарушения ще води до увеличаване размера на полицата гражданска отговорност. Освен обаче произшествията ще се взимат и някои административни нарушения, които са по-тежки, които водят до инциденти според статистиките. Знае ли се вече кои? В момента има избран консултант, който ще направи анализ на данните, които се съдържат в нашите системи, ще определи методиката. Но нарушения като превишена скорост, употреба на алкохол, минаване на червен сигнал на светофара, това ще са от нарушенията, които ще оказват влияние върху размера на полицата. Това ли са и нарушенията, които често водят до тежки инциденти на пътя? Превишената скорост, неправилното изпреварване, неправилни маневри, навлизане в насрещното движение, това са основните нарушения, водещи до големия брой тежки произшествия с най-голям брой загинали и ранени в тях. Доколко контролните точки, които са загубени от един водач, ще играят роля при определянето на цената? Значи всичко е още рано да се каже. Консултанта ще прецени. Ние предоставяме цялата информация, която се съдържа в нашите системи, а вече на база анализа, който ще направи консултанта, ще прецени контролните точки влияят ли пряко на пътно-транспортните произшествия, нарушенията, за които се отнемат контролни точки, дали влияят пряко на произшествията и консултанта ще даде методологията, по която ще работи системата. Видяхме в репортажа с застрахователите изчислява, че полицата може да достигне и до 1000 лева. Може ли някои шофьори да си кажат, ще карам без гражданска отговорност и ще засили ли това контрол от ваша страна? От миналата година има нов кодекс за застраховането, съгласно който собственици, които не заплатят задължителната застраховка гражданска отговорност, регистрацията на автомобилите се прекратява служебно. Така че ако някой си позволи да кара без заплатена гражданска отговорност за това, че тя му е станала по-висока, просто ще му бъде прекратена регистрацията и тогава може да попадне под ударите на наказателния кодекс, че управлява автомобил, който не е регистриран по надлежния ред. Тоест, кажем на шофьорите, които са решили да карат без гражданска отговорност, табелите им ще бъдат сваляни и регистрацията се прекратява.
Табелите не се свалят, регистрацията се прекратява служебно. До момента от влизане на новия кодекс в сила имаме над 500 000 прекратени регистрации на собственици, които не са заплатили гражданската отговорност на автомобилите си. На този период? Периода е от 1 януари 2016 година. Влезе новия кодекс. До момента имаме прекратени над 500 000 автомобила. Ще сложи ли промяната и край на така нареченото застрахователно номадство, шофьорите да се местят от една компания от друга, за да не могат, за да прикриват всъщност нарушенията си, като се обединят базата данни? Самите полици и системата ще, и системата бонус малус ще работи с данни, които ще се получават от различни системи и всичко ще се вижда на едно място, така че няма как един шофьор да си сменя застрахователните компании, за да избегне по-високия размер на полицата. Тоест няма как да се скрием от останалите застрахователи, както и от КАТ? Няма как да се скрием. Има единни системи. Системите ще бъдат вързани онлайн. Информацията ще се предава онлайн, без човешка намеса, така че няма къде да се скрият хората, ако полицата им се увеличи и желаят да сменят застрахователи. Какъв очакваният ефект от мярката? Кога очаквате наистина да видим едни видими резултати? Една ефективност от въвеждането на системата. Виждаме в доста европейски държави, тя вече дава резултат. Значи, пак казвам, системата е още на много ранен етап. В момента има консултант. Когато се изготви методологията, ще бъде издадена съответната наредба. Тя ще бъде обсъдена с всички заинтересовани. И чак след това ще влезе в сила. А кога ще даде резултат, надяваме се максимално бързо след това да има съответния резултат и да повлияеме по някакъв начин на пътно-транспортната обстановка в страната. Амбициите на държавата са системата бонус-малус да заработи до края на годината. Реалистични ли са тези срокове? Напълно реалистични са. Има възможност до края на годината да се издаде и съответната наредба и от началото на следващата година да заработи тази система. Добре, благодаря ви много. Видяхте, рисковете са големи, застраховката може да ни нарасне с пъти, така че бъдете внимателни на пътя. Няма как да се отървем от системата на КАТ, както и от по-високите полици на застрахователите. Вашите сигнали и предложения за теми очакваме на имейлът и фейсбук страницата на рубриката На твоя страна. А Здравей България продължава. Жоро, благодаря ти и се пази, така прозвучават близо до теб колите, че се притесних по едно време. Благодаря ти, важна информация и от Георги Георгиев и неговата рубрика На твоя страна, 8 часа.